Тео, защо Боби все още си няма работа и живее при родителите си? Той не стана ли на 30 години? Да, на една възраст сме. Не всеки може да управлява финансите и живота си. Има хора, които просто не са научени. Не знам какво щях да правя, ако не бях разбрала, че за да изкарваш пари трябва да се работи или че парите свършват, когато ги харчиш неразумно. Аз пък не знаех как щях да имам своя собствена компания, ако от малък не се бях научил да съставям бюджет. Всичко, което Монти ни е казал, е толкова ценно. Искам и другите деца да имат тази възможност, която имахме и ние. Спокойно, Рая. Вече в училищата се изучава финансова грамотност. Монти ми го каза днес. Така ли? Не знаех. Това трябва да кажем на децата от квартала. О, не ми се обикаля по улици. Уморен съм.